Здравейте хора, съм Васил, днес ще на GTA 5. Дойдох да се намаля, обещал един епизод, мисля. Няма да говоря много. Играта лаги ми малко. Подобства ми лаги, но ще търпим лага, ще се оправя след малко, като ми загоря лаптопа. И така, дали клипа да ви хареса и ако ви хареса клипа, моля абонирайте се за канала ми, палчи нагоре и така. Всеки се знае неговото. Сега ще продължиме и очакваме да тръгне, което ще видим очакване момент. И да не тръгне играта, пак ще клика на светва, я да тръгне този път. Да не тръгне този път. Да тръгне малко бавно, зарежда в началото, всъщност с 29 FPS, 29-20, така буква ми се върти, аз се обърквам и не знам колко последва. Гледам си играта всички до този път, оле боже, той има, оле боже, мале, то ми върви така ли, оле, гачи якото. И аз реших да снимам, но така. Вече почвам да снимам по-честно, за извинете за това, че отдавна не бях снимал. И така, нека да започнем след като... Така, вдига сега 30 фокуса, 20 фокуса. Просто няма да ви кажа колко фокуса, защото ще се объркам и ще повърна сигурно тук. Добре. Няма смисъл да го спирам, защото със сигурно сега ще почне. Няма смисъл просто само да изтървате интро. Макар че аз съм продължен интрото, за да може да видите в началото малко. Мисля, клипа няма да бъде половин час, а само представям, за да може да разбера дали искате да снимам на GTA 5 или не искате да снимам на GTA 5 или искате да снимам на GTA 5 или отново пак не искате да снимам на GTA 5. Но да очакваме с нетърпение втори път да тръгна. Защото ми помня, че тя когато тръгваше веднъж, после изтрива, после пак свалих и инсталирах, за да може да тръгна. Разбира се, да старият компютър. Ако качеството не е... Вау, започнах с 6 фокуса. Ще чака малко фокусата. Вау. Добре, признавам в началото има доста голямо. Като програма малко ще свърши лага, но играта ми се виждаш доста яко. Примерно ми казаха да не убивам хора, защото това какво прави? Може ли да ме подгонят полицайите, като ме хванат на убивали и не взимали пари. Така че сега искам малко да ви разведа из GTA 5. Между другото иска да ви покажа моят любим герой. Сега ми на вървата. Добре, виждате се ми има доста лак, нещо. Ако такова винаги пише, чакам да заради играта, ще оставя да се отпи. Защото в момента сме само с 15 или 16 фокуса, да знам там някъде ги кара. Няма 20. Ако не вижда голям лага, ще пробвам да оправя нещо да направя. Предлагайте ми, ако нещо не ви харесва да снимам да снимам с друга програма. Аз първо това нямам да сега ми е доста удобна програмата, но зависи от вас. Така че ако решите, не знам, как се значи. Ако решите, ми пишете долу в коментарите на коя игра искате да снимам. Ако искате да ви кажа от най-хубавото място, което да свалите играта, разбира се, тирадски начин, то е zelk.org. Може би ако се ще сложа такова в описанието за него, но може и да не се. В описанието ще сложа линк към този сайт, защото от този сайт, ако нямаше този сайт, нямаше да има никакви игри на компютър. Виждате ли изоставен вид от GTA 5? Разбира се, какъв не е мой. Само за да покара малко, и след като покара малко ще спъртика и ще очаквам да решите да снимам още на GTA 5 или на другите ми игри. Защото имам случай, на което снимах наскоро или доста отдавна.
такива, като не помня, например, да снимам и там има доста снайпери, които бихте решили тази ще снимам, дори или така път бих снимал казвате или ще ги правя на деталите, като ще гледам за каквото. И така, ако решите нещо, само пишете да изпълните така. И до скоро! Ще видим след време. Чао!